Але! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на The Long Drive. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега е време да продължим нашето приключение. Като добавих няколко мода уж за по-добра графика и някакви такива работи. Ама доколкото виждам, единственото нещо, което се е случило, е постройката да изчезне. Окей, трябва да си намеря храница. Нека опънем този суджук. Ема тука. Оп. А така. И да те сложим тук да висиш още. Сега. Аз си лягам в колата и ще дремна. Мале! Това си изглежда страшничко. Еми добре. Да палим и да потегляме. Ся. Аха. Помня си горе-долу контролите. Супер. Топ шофьор съм. Изгасна ми. Опитах се да вкарам турбини в играта. Не знам дали ми се получи. Предстои да видим, след като намерим къща. Уляля. За графиката обаче не съм сигурен. Успял ли съм да я подобря, не съм ли успял. На мен играта ми изглежда същата. Така, я давайте да включим трета, че на втора нещата не стават. Освен това, взех една нова игра, която е с JDM коли и е състезателна. И е комбинация всъщност от състезателна игра и нещо друго. И тъй като тя все още не е излязла официално, а аз я имам, дали бихте желали да пробвам да я цъкам с влана и нея? Това, какво беше? Някакво дърво. Абе, сграда няма ли да има нещо? Ау! Опа! Чакай. Сваляме предавката. Аз съм изминал 299 км. А, ето сграда, добре. Натъкнахме се на нещо. Най-после. Да видим яко спирачки. Уу! Как да загася? Ехо! Оле боже. Просто ще вкарам първа. И ще пусна, защото... Нещо съм забравил контролите. Погледнете я само! Погледнете я само! Красавица! Ама имаш вода в резервуара. И дори не знам на какво вървиш. Но бих могъл да ти откъсна тази задна лява врата и да я монтирам на моята кола. Всъщност малко не пасва. Мех. Я по-добре не. Гумите обаче ти изглеждат доста здрави. Затова... Дайте да демонтираме набързо тези нашите изгнилите. Опалянка. Сваляме всичко. Ще имаме нови гуми на колата, ако не друго. Под капака какво се крие? Двигателче. Добре, има всичко. Но няма масло. Няма гориво, да, по-добре да си караме с нашата кола. И аз трябва да видя коя кола на какво гориво вървеше, това да си го припомня. Че си спомням, че беше адски бъгаво. Това е пълно, тук има стабилно вода. В багажникът, нищо. Добре. Отваряме тази врата и тук имаме крейтове. Аз дали имам кроубар? Е въпроса. За тези крейтове или трябва да ги пукам с... Да, ще трябва да ги пукам с пушката. Окей. Да видим какво ще открием.
Това са патрони за помпа. Оп. Някакъв предмет падна. Имаме гума. Ти кво си? Резервуарче. Не ми трябваш. Фарове. Да, на мене ми трябва един фар. Аз се чудя. Защо имам толкова лоша видимост? Айде. Ехехе. Красота. Само че този май е... Ане, цялата броня. Този май е десен. И по-скоро изобщо не пасва. Ей, тия пък са кръгли. Друго. А в крайен случай, ако трябваше сложа такъв, ама какво да направя? Като цяло не ми харесва много-много. Още. Такова не ми трябва. Уу, чила. Хладилникът. О, имаме храна, имаме храна. Време е да хапна малко. И да закачим още луканка. Вода няма ли да има? Май ще остана на сухо. А какво е? Газ и ойл. Мех. Имам още храна. Капак. Отзад. О, тук трябва да има вода. О, да. 32 литра вода. Нека се изкъпя. Един бърз душ, а така. И да се качим на покрива, да видим какво има. Абе, то си има лампа, аз не съм я включил. Такова за почистване, това е празно. Добре, нека го взема. И... да понапръска малко колата. Явим сега пак, ще мога ли да го подобря? Мех. Бронята. Бе. Не знам това колко проработи. Това бъгна. Не ми дава да го пусна. Гледайте, другите неща ги хвърлям, ама това не мога да го... Нямам думи. Минус един слот за мене. Добре, еми... тези ще трябва да си ги приберат тук. Че да имам свободна ръка. Аз ли няма да бъгна нещо направо? Чудно. Добре. Да палим. И да потегляме. Да видим докъде ще ми стигне горивото. О, заек. Ела тука, бе. В принцип не съм за насилието на животните, обаче този тук е... майко. Той умря от камък, ама не и от мене. Този заек е пълен изрод. И е кръвопиец. Че ни дяде. Мале, защо не пускат нови апдейти на играта? Между другото, видях, че има друга такава игра, която е така доста по-пипната от тази. И мисля, че се казва Път 66 или нещо такова. Ако съберем 200 коментара с да, да я пробвам, очаквайте видео на нея съвсем скоро. Така че, отивайте в коментарите и пишете. Тук имаше някаква част на земята, между другото. Да. Аз тази кръв май можех да я почистя с препарата. Ама... тотално изключих и... изхабих го за отвън. Бягай от тука, заяц. Мале, навън каква жега е, пътя направо се разтапя. Аз май дойдох да карам в Сахара. Айде, де, няма ли да се смени този сезон? Ще се опитаме да минем 1000 км днес. Вече би трябвало да съм минал 350, нещо такова. На тази кола съм минал 230. Леле. Дале! Това ПТП. Беше много хубаво.
Малко така забравих, че кактусите са болезнени. И си стресох много сладко в него. Добре, че колата е жива, че ако трябваше да продължа пеша направо, не знам. Сега според мен е... след малко... ще се случи нещо неприятно. И аз ще свърши горивото яма, слото преди нещо изхвърча под капака, след като блъснах заека. Ама не, в далечината е пустош. Натам нещо май се опитва да зеленее. Оле, чакайте да се върна на пътя. Дали няма да излезем от тази пустиня скоро? Ох, кажете ми само, че не съм топ шофьор. Играта с таксито май... не би ми причинила такива главоболия. Както тази тук може да го направи. Абе, защо имам чувство, че това нещо се несе? Сега карам по вода. What? Оп, май виждам постройка. О, да. Някаква сергийка. Ей, сега ще видим какво има тук. Малко да настъпим, само че... Оля. Не го знам колко харчи това. А пътя колко е крив, се носам! По българските пътища. Май картера замина. Нещо прекинах отдолу. Тази кола не знам как оцелява. Мале, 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 мале. Добре, каштурка не е сергийка. О, бензиностанция! С рампа! Оле. Оле. I can see you. Колички, стой! Тук има убиец! What? Къде отиде? Бързо! Как клякаше мизерника! Припадай, бе! Как ти звуците? О, после ще го пробваме този джъмп със сигурност. Я гледайте какво си намерих! Яба! Това е марке. Обаче моля да го разкарам или да си го взема. Трябва да го разкарам. Опа, а така. Чиста нова лавичка, бате. Е, това е песен. Е, ама е празно. Никакво гориво няма. Да се молим под капака да има нещо. 2 литра дизел, братче. Добре. Аз не мога ли да... съм забравил да... затворя капачката. Малко масло. Изтече. Така. Не мога ли да направя ето това нещо? Цак. Той нещо и него го свалям. Това е изи. А така. Моля ти се, разкарай себе. Добре, успях да го разкарам. Така. Сега трябва горивото само да... а, къде беше резервуарът на тая кола? Ех, да му се не види. Или нямаше резервуар? Я да видим. Ама то тази има обаче. В принцип оригинално би трябвало да върви на газ. Тук имаме вода. Масло. Ма е, на бензиностанция сме. И ако няма газ, направо срамота. Срам и позор, футболни топки. То скоро сам ще го ям. Ковчег. В него нищо. Дори не мога да го поместя. Толкова яко е заял. Биричка. Не мога да я пия дори. Ужас, щупих я. А, бисквитки и шоколадчета. Изпотрябвали са ми. Бива ли така ся? Ето бе, точо пред мен!
обаче ще бъде хубаво да преспя. И тази прекрасна нощ смятам да я изкарам навън, под звездите. Надявам се някой заек да не дойде да ме изнасили. Мали... То обаче... Утрото е толкова светло, че мани не питай. Не бе, не пи, чакай малко. Опаля. А така. Обаче с този 1 литър газ... Не знам колко ще успея да мина. Его бе. Върви. Еми, добре. Това тук дизеляк го оставям. Колко вода имаме в този радиатор? И тя свършва лека полека. Ще я налеем по някое време. Уъпса. Резервуарът затворен ли е? Така. Да се подсигурим. Водата си я взимаме с нас. Резервна гума. Всъщност ще сваля тези тук, те са нови. Ето така. Задължително една резервна гума. Да не си забра шужуците. Само че ще ги оставя той. Не, няма са багажника, че ще бъгнат. Отпред си ги взимам при мен. Ей така. Другият и той. А, тъй. Това е нещо друго. Празна бутилка, бинокъл, който всъщност не знам за какво ми е този бинокъл. Масло. Оц. Нашето двигателче колко имаме? Имаме. Аз така и не се сещам къде ни беше резервуара на тая кола. Добре, взимаме си и това и потегляме. Айде, ние сме. Затваряме. Палим. Ръчната. И не съм забравил. Ще направим скокчето. Само трябва малко да се позасилим. Аз както имам малко гориво. Това скокче само да не ми струва много. Нека видим. Имаме ли засилка? Ми... Мали, нямаме засилка. Няма да скачаме. Че ако трябва да карам още, ще намерим друго просто. Трябва да се засиля много. Да му се ни види. Лампичката светеше, а горивото го нямаше. Шушана, появи се от някъде, моля ти се, с една туба бензин. Това не знам колко яде, ама... Усещам, че ще изгаснем някъде. И ще стане много, много лошо положението. Чайте да внимавам за камъни. От тая лада е по-бавна. Дано има поне 5 скорости. Има трънки, бате. Кула! Ела насам. Това не знам какво е там. Е, как точно спрях, бе! Добре, гасим. Гориво, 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 гориво. Йес, бе! Йес, бе! Много малко е изяла. Добре. Поне икономична, ако не друго. Така, налей. 39 литра резервуар. Чудесно, чудесно. И... Тук горе няма нищо. Поне си заслужаваше отбиването. Айде! Стоп! Най-напред. Айде бе! Мали едвам потегля. Нивата количка. Задай му... Той седник е така настрани. Да ми пазиш сянка от там. Че отпред видимостта ми не е кой знае колко голяма. Я гледайте! Как се вижда в огледалото? Аз това огледало как съм го настроил? А, това е нещо друго.
Като в саламите. То няма коли. Най-по-добре са саламите. Въпреки, че свалих мод за трафик. Обаче, явно или мода не работи, или го изтрих, тъй като нещо ми чупеше играта. И си викам край, прецаках си сейфа. Йо! Тук сме на нов асфалт. Абе, ние май излязохме от България и влязохме в Европа. Има някакви кръпки. О, да, излизаме от пустинята. А там какво е, бе? А, добре. Нищо интересно. Камъни просто. Не се виждаше. А, е. Сега, в движение. Дали това нещо... Не мога да го... Не виждам. Е, така. Махна. Само ми пречи. Мали, каква скала има само на пътя. Още една кула. Абе аз май за първи път карам по такава зеленина. Той е направо прелез, бих казал. Чай сега да започна с спирачките, защото... Колата не обича много да спира. Оп, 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 оп. Ръчна и точно. Ще видим как всеки път колата ми изгасва. Защото не знам как да я загася. Какво слънце. Револвер. С три патрона. Те поне да бяха добавили някакъв файнал бос, който трябва да гърмя с този револвер. Ето, заека сега май. Заека сега май ще ме атакува. Остана, бе. Аре, гръмни, бе. Прекинах го. Да си знаеш. Кой ще атакуваш ти, бе? Гад мръсна. Айде. Оставям го тук, този револвер. За да може полицията да ми открие отпечатъците и да ме издирва. Аз се умитам. Палим. Опаранка. И мръсна шега на колата. Я да и тествам фаровете, бе. О. Опа. Малко дръпна хръчна за така движение. Айто ги фаровете. Ми-и. Добре са май. Ще видим през нощта. Аз не съм ходил на туалетна отдавна. Да пусна тук ни такива на седалката. Оле! Бойте, бе, саламчета. Трябва да си хапна малко. Мали. Кога си? Бра. Лайката това на какво го закачих, не знам. Но не спрях. Правя всичко в движение. Мале, да не ви казвам на какво ми прилича. Как съм го изял. Вай, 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 вай. По друго ми се прави. Добре, пикаем. Имам чувство, че карам в Ирландия, не знам защо така. А в далечината е пълна пустош. Аз защо съм на трета? Я да дигне малко. А така, засили. Искам скоростомера да превърта. Давай, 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 давай. 160 ще ги ударим ли? Айде! Тай, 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 още мъничко! Още съвсем мъничко! Давай, вярвам в тебе! Ще трябва да спирам, защото има павилионче с домашни томати! Мале, ще ударим! Оп! Оп! Ай, перфектен съм, бе! Апаранка! Така! С това ужаднявам обаче! Това го видях как излиза от мене. Чайте да разчисти малко. А, не ми трябва, имам си друго. А как съм го закачил... Ще моли да го хвана? Добре, хванах го. Е, то пак така си висна. Да ти се... Отворен резервуар съм карал. Тук има алкохол. Това не работи. Той купичка. А,
още газ. А така. Налей. Догоре, догоре. А тъй чудно. Кладенец на желанията. Няма нищо. Тук отгоре има мотор. Не мога да го стигна. Е, ама не ми се иска да продължавам с мотора. Аз тук що взех тая кладичка, пък мотор да взимам. Не, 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 не. Може би следващият път, ако желаете, да караме моторетка. Палим, малей. Скоростният лост направо ще излезе. Така, сега, докато наберем, ще се видим във взор. А, така, добре, че сме надолу. А тук обаче нещо ми пречи да го изкарам отвън, кака така. Явно нямаме и прозорец. А, е това горе, самолет ли е минал? Еха, за първи път забелязвам такова нещо. Айде! Да видим каква ще бъде следващата спирка. Много ме е яд, че наистина не правят нови неща по играта. Мисля, че си заслужава. Хубав симулатор е. Почва лека по лека да се стъмва. Сега гледате, някой НЛО излиза тука и ме краде. Аз тая кола съм минал само 10 км. Май съм бил... грешка в началото на видеото, че съм бил на 300 няколко км. Ще видим след като направим сейфа и излезем в менюто, там ни ги отброява. Но има определено баяра си покараме. Аз доколкото разбрах, играта приключва когато направим 1000 км. Но аз все още не съм стигал до там, въпреки че са минали няколко години от пускането на играта. Тъй като съм започвал от начало няколко пъти. А пък и това с добавянето на модове, понякога играе лош шега, защото трябва играта да бъде изтрита. Там има нещо, обаче нямам представа какво е. Добре, не мисля да спирам за това нещо. Само ще погледна. И май няма нищо. Да. Просто някаква кула. И ние излязохме съвсем мъничко така в офроуд. Бах ти окачването, като не е с класа е. Там далечината май има нещо. Ако я апдейтнат, трябва да и добавят малко каране офроуд из планини, някакви такива работи, по реки. Още повече екшън да има. А иначе, със сигурност ще се опитам да оправя това с трафика. Защото аз, доколкото си спомням, в миналите епизоди имаше трафик. Тя не знам защо не работи. Аз си се бъркам или... малко... се прекинах тука. Той е стълб. Не знам, напишете ми долу в коментарите. Може аз да се бъркам. Ми е паднал фара, нали? И може и да е паднал. Много кофти се ударих. Не мога да повярвам. Тук в тая зона много малко сгради. Кое е това? Да нарече. Гледай си работата. И в някоя мале могат да вкарат някаква гора, която де е хорор. И да има такива страшни части. Общо взето могат да я доразработят по много як начин. Ако изобщо го направят някога. Ама малко не ми се вярва. Оп! Ето долу виждаме къщичка, на която ще спрем. Или... това е тази трева, бе. Обикновено някой като влезе в толкова дълга трева умира. Чакайте, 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 че ще... оу. Това изглежда доста крипи място. Няма да лъжа. Газ?
Добре, от към гориво ми върви чудесно. И пак съм забравил да си затворя резервуара. Леле! Проблемо! Ето какво съм изгубил. Къде отиде, бе? Капакът на багажника. При сблъсъка най-вероятно. Еми, от сега нататък тези неща ще бъдат вътре при мен. Това празно ли е? Да, празно е. Тази туба влиза вътре. Ще трябва да се търся багажник. Ха-ха! Какви са тия снимки, бе? Каква е тая русалка? What the fuck? Добре, явно някои модове работят, обаче нямам представа за какво. Тук в този мрак мога да видя какво намерих. Двигател. Умрял двигател, злато и гума. Вътре имаме 20 литра дизел, мате. Леле. Аз съм направо богат. Сега ще го продам на 3 лева и кинтите са в мен. Калашник! Това е. Превъртяхме играта. Хора, имаме калашник. Само че в този мрак малко не можете да го видите. Добре. Лягаме да стинкаме. И вуаля. Само че това ли има 192? Да. Обаче калашникът няма. Което значи, че аз тази пушка все пак ще си я взема. Защото в него има само 30 патрона и... А, не е добре. А какво ще се случва за напред, ще разберете в следващото видео. Правим си сейв, връщаме се и ние сме на... 301 километър? Нещо съм се объркал, значи. А пък иначе... На сейфа ми пише, че съм на 46. Което значи, че ще трябва да карам повече. Така че очаквайте следващият път още по-дълго видео или с повече модове и малко повече накъсване по време на самото видео. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!